Сара, този бар е много хубав, нали? Ох, Амбър, наистина, но умирам от глад. Ще отидеш ли да вземеш желези бисквитки там от тавата? Изглежда толкова апетит. Сега ще идвам. Дай сетне, Кейти. Ето режисьорка като лежи. Няма време да се занимава. Хайде да идем. Хайде. Толкова апетитно изглеждат. Толкова са вкусни. Така е. Момичета, какво ще правим? Не знам. Ние сме само членове на клубът Майсцер. Това е нашата първа вечер, така сме в ваканция. Трябва да питаме нашата ръководител. Как така ръководителка? Аз съм ви господарка. Ох, Мери Джейн. Вие трябва да сте красиви като мен. Мери Джейн, направихме всичко за теб. Какво ще правим тази вечер? Да се забавляваме. Мери Джейн, от часове ядем слънчоглед. Мери Джейн, хайде малко на дансинга. Ще се поразка. О, да бе, да. Няма да позволя да си разграша прическата. Но виж колко е забавно. Групата Wings. Групата Wings Rockstar пеят. Другите момичета танцуват. А някои похапват бисквити. А ние какво ядем? Слънчоглед. Джейн, какъв ужас! Не можем да се забавляваме заради теб и твоята прическа. Аз ставам от тази маса. Може да си тръгнеш, ти си от клуба Майсцер. И ще стоиш тук. Напротив, Да, напротив. Искам да се забавлявам, колкото да мисля за твоята прическа. И как ще си я разрешиш. Така че, по-добре отивам да си се поразкърша. Сали, идваш ли? изчакай само момент. Толкова съм схваната, че не... Можеш да станеш. Хайде да вървим. Браво си, Челси. Това е супер забавно. Видя ли? Много е забавно, казах ти. И можеш да станеш, нали? Аз съм права. Да, страхотно е. Танцуваме близо до уинксите. Уау! Сара, няма ли да спрем да ядем? О, натъпках се. Боже, Амбър. Ау! Амбър, добре ли? Сара, добре ли си? Извинявай, толкова много имена трябва да запомням. Сара. Така, добре съм. Сега ще стана. Добре. Махни се! Извинете. Добре ли сте? Махни се от краката ми! Знаех, че така ще стане. Сара, събуди се. Помощ, Челси! Помогни! За какво те вика злобарката? За да й помогна да стане. Сара, корелът ми, главата ми. Ела, полегни си при мен. Сега. Беше онази. Толкова е. Знам. Хайде, Сара, побързай. Идвам да. Ако се прави по-бързо, дансингът ни чака. Отвратително. Така е. Не мога да повярвам. Аз си танцуваха тя. Паднах и се спънах в слънчогледа. Олечко, защо са го сложили в средата? Това е маса. Хайде, приятел, да отиде в бара да те почерпя. Имам хубав повод. Пък може да видим и мацки там. Може да стане интересно. Хайде. О, Боже, аз казах, може да има и някоя мацка, обаче не очаквах такова стълпотворение. То няма и един мъж тука. О, и какво са вдигнали всички ръце? Какво е толкова интересно? Боже, дано да не ни набият. Братле, хващаме страх. Те са толкова много, а ние сме сами. Как ще се справим?
Спокойно, спокойно. Сега ще се поръчаме по едно питие и всичко ще бъде наред. Ще измислим стратегията си. Толкова ме боли, Амбо. О, Боже. Вярвам ти. Божичко, това нещо ме владява. Само се спънах в слънчогледа, дори не съм си спънала в краката й. И вече вика, помогнете ми, махнете я. Ужас направо. О, Боже. А какви са тези глупаци, дето влезнаха? О, Боже, дори не знам какви са тези, дето седят до нас и дринкат нещо. Не знам дори какво пият. Бакас. Може да не са толкова тъпи.